Здравейте! Днес ще ви покажем един страхотен нов продукт на HP, любимите ви играчки. Това е детският ретро-грамофон. Той работи с 3 различни плочи. Едната, която слушаме в момента, е с 15 великолепни класически произведения на световно известни композитори. Така се пуска и спира, така се изменят самите мелодии. Плочите са двустранни, така че от която страна да я пуснете, тя ще се стартира. Другата плоча е с детски песнички. Включени са 10 песнички. Също е двустранна плочата. Песничките и мелодиите са описани в тези прекрасни златисти картончета. Наистина страхотно изпълнение от HP. Много стилно и великолепно за подарък. И третата плоча, която прави този продукт наистина уникален, е плочата, на която децата сами могат да запишат своите песнички или истории и след това да ги слушат и да се забавляват. Това е един наистина страхотен продукт от HP. Ние лично в играчките страхотно му се радваме, защото е нещо ново, различно и интересно. Ако и на вас ви харесва, заповядайте при нас в играчките.com. Очакваме ви!